представяне на книгата на Петя Юрчевич всяка вечер, точно в 7. За мен е голяма радост и съм благодарна на Петя за това, че имах възможност да спомогна нейния ръкопис да стане книжен факт. И всъщност книгата на Петя е първата книга на едно издателство, което стартира тази година, моята книга. За мен е много щастлив момент, понеже от години си мисля как бих искала да спомагам в процеса на автори, които имат свои ръкописи, млади таланти, каквато е Петя, да реализират своите творчески импулси, да не остава текста само за тях или в по-близкото обкръжение. И за мен книгата на Петя беше реалният повод да създам издателство. Сега горе-долу организацията и премиерата на книгата всяка вечер точно в 7 ще последва със съвсем кратки думи от мен като издател и след това ще дам думата на литературния критик и немалко известната писателка Яница Радева. Именно в ролята и като критик, и като писател на разкази. След това ще чуете самата Петя и съвсем накратко, както и завършва, подканям ви да си вземете книгата, защото нещата, които ще кажем е едно нашия поглед като читатели и критици, а друго е вече вие да се докоснете до книгата. Съответно, за тези, които не могат днеска да си я вземат, я има в интернет пространството. Петя ще спомене къде може да се закупи. Общо взето, това, което съвсем накратко ще кажа за процеса на издаването е с изключителна лекота, както и тези ефирни и много прекрасни глухарчета, една снимка на скулптура в Велико Търново. И съответно мисля, че горе-долу около 2 месеца беше самия процес вече с сканиране, печатане, коректури и така нататък. Така че за много кратко време успяхме да я осъществим книгата. И съответно съм благодарна на Криста Радоев пък за логото на моята книга. Също така с Петя с много детайли обговаряхме и имаше непрекъснатен диалог и консенсус за нещата. Вие ще видите, това са такива наглед формални неща, но хартията, самите крилца, това се наричат крилца на книгата и така нататък. Въобще има различни детайли, които правят книгата да има удоволствие от това да четем книгата като книга, не само в PDF, примерно, формати, като също има и такива страшно хубави, да. За това помогна Мина Ядкова, която сканира книгата и е художник на корицата. Нейно произведение всъщност тази красива корица. С това приключвам и давам думата на Яница. Здравейте! Добре дошли на това уютно представяне, това прекрасно място в град Русе. Благодаря на Ади, че покани да прочета книгата в ръкопис и да кажа няколко думи в началото на сборника за разказите на Петя. И какво искам да ви кажа преди да ви запозная с моят прочет на книгата, нещо, което споменахме за помнението, шрифта, който ще аз много обичам книги, които са на, така да кажа, на българската кирилица. Това всъщност са много добре подбран шрифт, много добре четиви, така че тази книга още с взимането в ръце и така разгръщането, да четем ни така помества в едно уютно пространство.
обаче ще продължи да ни държи и след като зачетем тези 11 разкази и ще ги въведе в 11 различни житейски истории. С Петя Юрчевич говорихме преди представянето, че всъщност това са разкази, писани в различно време, някои са нови, някои са много по-давно написани, но тях ги обединява общото настроение, общата мисъл на героите и за героите, Петя ги поставя в една преломна тяхна житейска ситуация, в която те трябва да вземат свое решение за по-нататъчния си живот, да го осмислят и да направят тази важна крачка. Тя ги оставя обикновено в своите камерни разкази с един-двама герои, които точно това трябва да направят, да променят живота си в един по-следващ момент, да станат един и други хора. Това, което за мен сега, докато си мислих, бивайки тук в Русе, исках да си помисля на кой български писател съвременен бих могла да кажа, че тези разкази ми напомнят. И това, името, което така ми се иска да спомена, е Иван Станков. Не знам дали се учила. Той е от района, преподавател е в Великотърновския университет. И така в един момент, преди 10 години, той реши един изследовател на българската литература да пресъздаде това, което той се мисли пред годините и да се яви като писател. И всъщност той твърди, че света, който той иска да пресъздаде, е това, което той почувствал от Йовковия свят. Тоест, аз виждам те просто Йовковия светоглед на представяне на света. Твоите герои са романтични по един висяващ начин, дори от тези, които са грешни, са грешни със своята красота. И се спомням тази героиня Мира, която думата прелюбодейство, как по-ратното момиченце я интерпретира по друг начин, който е да имаш любов към да дадеш прекалено любов, защото имаш много, може да раздадеш любов. Това значи прелюбодейство и да раздадеш любов. Да, и така едно дете успява да създаде, да си го обясни. Да даде ново значение на една дума. Твоите герои защо не мислят за света от трагичната, мрачната му страна, въпреки че много често ти ги поставяш в една също преломна ситуация на смъртта или на раздялата. И героите ти успяват да излязат победители в този двубой междуживотен. Така че, наистина, като четем тези разкази, ние се пречистваме, чувстваме се пречистени и всъщност много от разказите си предаваме, трогнаха и развълнуваха много. Така че това е най-важното всъщност на литературата, да ни остави безпристрастно, т.е. да ни направи за причастни към една ситуация, към една съдба. Другото, какво ще прави впечатление? Мога да кажа и кой ми е любимия разказ, преди да задавам въпроса за... Да, всъщност любимия разказ, който така много силно стана у мен е да пишеш Залутал дъждовник. Залутал се дъждовник. Да спасиш Залутал се дъждовник. Да. Много... той всъщност е един от най-обемните разкази. Във формука имаме разкази от 2 странички до разкази от 10-12 страници. Тоест той е богат и разнообразен към обема на книгата. И много всъщност нека да видим така въпрос покрай дъждовника. Във всички разкази може да намери някакви знаци, които да ни
Дръждовник е разказ, който говори за един млад човек, който е да забрави себе си, за да направи нещо, за да помогне на семейството си, да стане съвсем друг. При това, което израства, той става съвсем друг. И през това време той се спасява, като се поставя в една ситуация на безтегловност, такава една, без нищо да се движи, да се мърда. Той не мисли. Ако нещо се размърда, той почва да мисли, че е изоставил нещо, което му е харесвало да прави. Започнал е нещо съвсем друго, понеже е трябвало така. И всъщност дъждовника, когато го оплашиш, той застава и не мърда. Застава това така ступко, как се казва точно. И не мърда, докато не усети, че опасността е далече, и тогава започва вече бавно да се движи, да се оглежда. И той всъщност също много си обича мястото там, откъдето си му е местенцето на дъждовника, както и моя герой, който накрая всъщност се завръща. И понеже ти ми говореше преди за завръщане и нови начала. За мен завръщането е ново начало. Понеже всеки път, когато се завръщаме, е като да се родиме отново. Връщаме се на нашето място и някак си се прераждаме. Това също е. Нищо, че е назад на някакво завръщане назад. То винаги е ново начало, защото е промяна. Да, това е много характерно за повечето ти герои. Те тръгват, връщат се от едно място, което обикновено големия град, връща се към по-малкия, както човек купнее за отровата, така те купнее да се завърнат в едно малко място, където да бъдат приведени, да открият нещо, което са загубили. Това всъщност е голямата трогателност на рата, защото всеки от нас дълбоко в себе си желае да бъде на място, където бъде принуден. Точно принуд е думата, която характеризира твоите разни. И тези герои се завръщат като чужденци от някъде, дори от родно място към родно място, но там всъщност, както става дума, те намират новото си начало. Как ги търсиш тези служи? Как ти намират по-скоро или мишлено ли търсиш да разкажеш за завръщане? Сега като казваш за чужденци, се сещам за началото на една поезия в книгата на Томас Улф "Поледни към дома ангеле", който, между другото, в тази поезия в началото казва: "Не сме ли всички ние чужденци и скитници и самотници?" Всеки един от нас по някое време от живота си му идва един такъв момент, в който трябва да промени нещо, да направи нещо, да стане скитник, за да промени нещо. Аз всичко всъщност в тази книга в началото не разбрах, може би несъзнателно, но по-късно разбрах, че всичко се върти около едно примирение. И някакси несъзнателно, може би съм искала да възстановя честта на примирението и неговите положителни черти, понеже примирението винаги е някакси отрицателно. Апатия, пасивност, не вярваш в силите си, нищо не правиш. Защо се примиряваш? Трябва да се бориш, да се бориш. Но всъщност има неща, които не можеш да пребориш. Има стени, които не можеш да разрушиш. Нито отдолу, отгоре да минеш или отстрани. В такъв случай какво? Борейки се нищо. А примирението за мен в тази книга и почти всеки разказ е по-скоро като приемане. Да приемеш, да си достатъчно силен и интелигентен и да си позволиш да приемеш, че не можеш да разрушиш нещо. Има стени, които не можеш да разрушиме. Смъртта старостта не можем, колкото и да се бориме с тази старост. Тя така или иначе идва и само си губиме времето. И така просто да спреме това блъскане в стени и да приемем, дори когато разберем, че една стена не може по никакъв начин да я преминем, може да си създадем живот от тази страна на стената и да се усещаме добре от тази страна и нашите близки да са добре от тази страна на стената с нас. И не знам, това, например, много такива свидетелства има в тези, които са оцелели в концлагерите. Там, например, това "бори се, направи нещо", означава смърт. И толкова е трудно. Но тези, които са преживяли само защото са приели тази ситуация и са си дали тази сила да не правят нищо. Марина Абрамович, тази перформанс артистка, сигурно не знаете,
Тя казва, едно от най-трудните неща е да не правиш нищо. И наистина е така, защото в един тежък момент на нас се ни идва, трябва да направя нещо, какво да направя, кой да ми помогне, на кого. А всъщност да не правиш нищо може да се окаже много полезно, биоикономично в много ситуации и ти дава време да размислиш и да поемеш по някаква посока, друг път. Може би да се завърнеш. Това е друг начин да справим с посланията, които ни казват да се бъдем боровени. Да. Много време ни казват. От малки ни казват, ти трябва да бъдеш пробивен, не се отказвай. И другото, което се замислих е, че малко има тайчи философия в това да не правиш нищо и да приемаш и приемането като положително. Там това е съвсем отвъд литературата, но именно има такава малка практика с йога и тайчи и седиш на едно место часове наред, нищо не правиш и всъщност след това има огромна сила и може да се промени ситуацията, именно защото човек, искайки да прави в някакви кризи, екзистенциални проблеми, прави много различни ходби, точно тази икономия на движението на мисълта, на стреса, като застане човек и малко затиши приемане. Има пространство да дори и да не прави нищо, да промени. И наистина в книгата ти има много, съвсем накратко, просто позволя да се намеся, едновременно едни тежки екзистенциални въпроси се задават и в същото време може не навсякъде да прочетете с хепи енд, но човек си намира своя като... То не е само отговор, ами има едно такова притикване и успокояване, че може да не се вижда нещата, ситуацията само от една гледна точка. Като хепи енд. Да, и въпреки това, пак има едно, прочиташ разказа и се чувстваш, все едно си намерил решение, дори да няма решение, защото се вижда конкретна, много реалистични са ти героите и тук пак няма да се намесвам толкова като обратна връзка, но това също много грабва, че влизаш в конкретна ситуация, диалозите са много реалистични и въпреки и в това има една философска книжка, която кара да се замислиш. Да, точно диалога. Също диалога е много добре вплетен в този контекст. Може да срещнем, това е всъщност да кажем, казахме дебютна книга и това е един толкова силен дебют, защото виждаме концепция. Тези разкази имат своята идея и са свързани с един цяло. Това не е просто сборник от разкази, това е книга, която има своето послание в целостта. Иска сега да задам един всъщност въпрос към двете ви за защо се спрете за това заглавие на тази подредба, какво диктуваше работата на ви като екип, който се опитали тези разкази? За подредбата аз трябва да кажа, че за мен беше тотално интуитивно. Без да мисля сега точно трябва този разказ да е тук, другия да е там. Просто ги подреждам, поглеждам и ако нещо не ми харесва, ги подреждам по нов начин. Не знам за Ади как. Ами аз горе-долу моята роля на редактор беше изключително улептена и аз бях повече читател, отколкото редактор на тази книга. Мечтая си, не знам дали ще имам друга книга в това издателство, което да е толкова първо граматически, нали, може да се видят различните варианти на редакция, но то почти нямаха промени и стилови и всякакви от друг вид, но включително на тема с съдържанието много фини и дребни бяха промените и то по-скоро беше както в тези терапевтичните някакви сеанси, само леко се намества нещо, т.е. ти ми даваш почти съвършен вариант и тук малко може да мръднем, може ябълката да се качи малко по-нагоре и по-надолу,
Но общо взето нямаше чак такива... да слезем долу. Да, ето, може би едно от нещата от съдържанието беше дали има няколко думи от мен като редактор на книгата, дали бъдат в началото или в края, но то стана страхотна заигравка с последния разказ, който е последната редакторска страница, а след това може да прочетете или подканям следващите, което е това не е края на редакторската страница, което е заигравка с Умберто Еко, това не е края на книгата и така нататък. Така че общо взето Петя Юрчевич е уникална в това отношение, че едновременно автор и изключителен такъв перфекционалист и саморегулиращ, така да се каже. Така че, дори аз някога казвам, това е много добре, финалът е прекрасен. И след това, но това е вече в процеса и може в неформалния разговор на чаша вино, всъщност имаше много моменти, в които, макар ние днес е първия път, който наживо се виждаме, именно такива въпроси, но общуването ни през имейл пространството беше толкова естествено и живо, че когато днеска се видяхме на живо, ми стори, че може би ще се прозвучи наистина шаблон, но много познаваме се от години. Стари приятелки сме. И така да е, така че всъщност в тези много, как да кажа, едновременно на професионално ниво общуване, писмени кореспонденции и всъщност в тях успявахме да синхронизираме работата автор-редактор и дори много често аз получавах обратна връзка не само като автор, и като редактор. В Пети и обратното обменяхме информация за прочетени книги, за музика, за филми. Интелектуално предизвикателство беше да редактирам тази книга. Благодаря ти. Аз само ще я допълня, за да се разбере по-добре. Значи, ние с Ади се събрахме чрез имейли. Аз потърсих редактор преди 2 години и половина. И от тогава някакси безмълвен договор наш, без да си го казваме помежду си. Просто никой не позвъня на другия, макар че аз виждах нейните телефонни номера, тя винаги можеше да пита за моите или сигурно ги знае. Никакви социални мрежи, никакво обаждане, нищо. Ние само си пишехме имейли и чакахме момента. Галинка, заповядай. Чакахме момента, в който ще се видим и чак тогава ще си чуем гласовете и чак тогава ще се видим какви са, защото не сме се и гледали. Няма нито скайпе, нищо. По най-стария начин. Писане на писма. Хайде електронно. Нищо. Може така. Както Виктор с неговите... Както? Юго с неговите редактор. Има и другите идва. По няколко месеца обаче са пътували писмата, при вас по-бързо е било. Да, съм възроденка по дух и някога се принасям в 19 век, така че се радва, че по имейл ти отговаря, защото някога нищо чудно следващия път с картички. Добре, а не казахме за заглавието, защо се спряхте, на кого беше идеята да бъде такава? Не знам, просто когато решихме и корицата и заглавието, когато Ади ми изпрати една снимка от Велико Търново с тази 6-метрова хромоникелова скулптура на Денислав Сираков с тия глухарчета. И на мен това глухарче много ми хареса, понеже е много ефимерно, нещо, което се променя. В моите разкази всъщност приемането е най-вече на промяната, на това, че живота е динамичен и това трябва да го приемем. Не може да не го приемем, и да не го приемем, после ще страдаме. Всичко се променя. Променя се от ден за ден, от час на час и от минутка за минутка, както летят часовете и тук. И тези глухарчета ми харесаха, понеже са били, както разбрах, символ на ново начало и надежда. И все тия нови начала. И тези летящи семенца ми се сториха като летящи часове. И днес Ади ми каза, не, те са много по-лекички от летящите часове, но пък решихме,
че са безвъзвратни, като летящите часове. Понеже семенцата не можеш да ги залепиш обратно един път, като се излязе, както и часовете. Не можеш да ги върнеш назад. Вече, ето в този момент, както сме сега, ето сега вече е друг. Нали, това е живота. Да, и това си реалистична алгоритмата с самия Big Bang, който се влизат часовете. Всъщност да, това би трябвало да е Big Bang, само че аз казах на художничката въобще да не прилича на него, защото няма сега да копираме Big Bang на нашата книжка. Няма. Иначе това ми е един от любимите разкази и вече в диалога не мога да проследя и да си спомня. Вероятно теб е дошла идеята точно този, нали, дали да бъде друго заглавие, да няма общо нито един от разказите или да бъде точно това, може би аз те въведох, след това ти си предала предложение така нататък, но общо взето, нали, отговор е, съм щастлива, че и двете стигнаха до това решение, да е това заглавие, именно защото на мен лично това е един от любимите разкази. Може и да прочете, но може би първо да чуем твоя глас, защото това е аз исках първо теб. Добре, значи, аз малко така да разчупя тази хубава официална атмосфера, ще ви заведа зад кулисите в кухнята на разказите. И си избрах един разказ, понеже значи, всеки разказ има по нещичко реално или по някой прототип, нали, човек, но от дискретност избрах да говоря за този разказ, който има нещо реално свързано с мен. И нали, някакъв прототип там, не е нещо мое, така че да не създавам проблеми в другите хора и да мисля, че сега тук ги показвам. И това е един разказ, значи разказът се казва "Знам как диша Лисабон". И само за да ви покажа, че е доста различно. Когато четеш един разказ, ти идват едни идеи, а всъщност могат да бъдат доста различни, когато си ги писал. Разказът започва с това, как една млада жена говори с нейния си лекуващ лекар-онколог, който и съобщава тежката новина, че много малко време е остава да живее. И един много добричък доктор, такъв си го представете, стар много добричък доктор, който даже го е яд да каже това нещо на тази млада жена. И тя в този момент казва: тъкмо утре трябваше да пътуваме за Лисабон. Сега защо в множествено число, то ще разберете като прочетете разказа, но не говорим за нея. Тъкмо утре трябваше да пътуваме за Лисабон. Доктор се чуди какъв Лисабон, нали, аз казвам това нещо. И тя започва да му говори за Лисабон. И аз сега ще ви прочета този мънишък отказ, само когато тази млада жена говори за Лисабон. И накрая разказът завършва с едно общуване между доктора и неговата съпруга. Сега ще ви прочета, чакай сега да си го намеря. И така, значи, сега ви въведах малко в тази ситуация, нали, там в този лекарски кабинет, където тая млада жена. И лекарът казва Лисабон. И момичето, младата жена, започва да му обяснява. Лисабон е нашия град. Когато бяхме на 5 години, открихме в пощенската кутия картичка от Лисабон. Погрешен адрес и ето е при нас. Панорамна снимка на Лисабон от приказна тераса. Познавате ли Лисабон, професоре? Тъжната музика Делфадо за емигранти и моряци, раздели и болка, как да не страдаш, като оставиш този град? Тя въздъхна, очите й заблестяха, но не от сълзи. Радост се изливаше от загадъчната й усмивка и се плъзгаше по нежното малко лице. Загледа се към прозореца и продължи с патос. В тесните стръмни улички, с трамваите и прането, постоянно на тротуарчетата, с акциите и цветята или кучето, което спи на стълбите пред жълто-синята врата. В тях има повече живот, отколкото в широк булевард или в арогантен небостъргач. Ако искате да усетите този свят, качете се на трамвай 28. Седнете удобно и подайте глава през прозореца. Пред очите ви ще се сменят картини, цветове, мириси, звуци и едва след това накрая, като подредите този пъзел от впечатления, ще разберете, че сте били в стария квартал Афална. Знаете ли как диша Лисабон, професоре? Погледна го широко отворени и блестящи очи. В ранно утрин милионите прозорци на шарените къщи вдишват свежия презокеански въздух.
Задържат го малко в топлите стаи и издишват цветове. Безброй цветни нюанси. Отново премести поглед към прозореца. Сякаш там наистина се рееха цветовете на Лисабон, а не старата разклонена липа. И сега, прочетах ви тази част и ще ви обясня за кулисните, кухнята каква е. Всъщност този разказ е написан заради моето страхотно желание да посетя Лисабон. Когато го прочетах на една малка аудитория в Хърватска, имаше такива, които са били в Лисабон и ми казаха: направо, вижда се, че много обичаш Лисабон и кой знае колко пъти си била там, и не можеха да ми повярват, че аз никога не съм била в Лисабон. Но желанието ми е толкова голямо, че ето аз мога да предам своето желание по такъв начин и да го свържа с нещо, което може да е смъртта. И разбира се, разказът завършва, както казва Ади, не винаги е хепи енд или нещо друго, но винаги остава нещо човешко, нещо положително. Вие ще прочетете края на разказа. И сега, който чете разказ, сигурно си мисли, ето това е разказ за една млада жена, която е болна, ще вземе да умира, и този професор. А всъщност това е разказ за едно голямо желание да се посети Лисабон. Това е кухнята. Ето, исках да ви покажа нещо по-различно от това, което обикновено. Всъщност споменах Хърватия, там имаш ли така, правиш ли твои телевизия, някакви чести, Добър вечер, заповядайте. Доста е добре развита и доста така много автори, известни и неизвестни, които се трудят да... Всъщност, като казвам за неизвестните автори, после ще ти кажа за Хърватска как е, се сещам за нещо, което да не забравя да кажа. Понеже има много млади хора, нали, така, повечето са млади хора, нали, не че обиждам нас, нали, но повечето са млади хора. И като говоря за новите автори или неизвестните автори, съм се сетила да ви кажа нещо. Не знам точно сега да не объркам нещо, но това е свързано с това да опознаеш себе си, да реализираш демона си в рамките на възможностите си. Сега моите тук докторки знаят, че това е свързано с Сократ, нали? Ама ние няма да си говорим за никакъв Сократ, нали? Ние всъщност искам да ви кажа само за това, което е важно. Като опознаеш себе си и си дадеш мъничко време, нали, да си сам и да се опознаеш и разбереш кой ти е демона, моят демон е този. Демон може да е и цветарство, и да караш скейт, и пътуване, и не знам, да готвиш вкусни сладкиши, няма значение. Като си разбереш демона. Така. И после да го реализираш по твоя мярка, в рамките на твоите възможности. И ако си кажеш, ма има такива, нали, ако кажа колко автори, колко писатели, писателки, и трябва да спомена Георги Господинов, нали, който тази година получи наградата Букер. Това е нещо страхотно за всички наши балкански страни. Понеже в един момент ни изстреля толкова нависоко в литературата, колкото до сега отдавна не сме били. И аз ако трябваше да си кажа, той е Георги Господинов, аз всяка вечер точно себе. А всъщност, всеки си има своите си граници. И защо не? Защо не да посадиш цветя, ако обичаш цветя, макар че нямаш огромна градина с някакви много скъпи цветя? И защо да не напишеш и да издадеш с помощта на някой, който ти помага една книжка, ако това е твой демон и това искаш да реализираш? И се чувстваш добре. Реализирайте демоните си. И сега, в Хърватска наистина има много писатели, много хора пишат и много известни и такива като мен. В момента имам книжка, всъщност не книжка, а приказка, която ще бъде като детска книжка, която участва в конкурс и чакам да излезе резултата през септември. Успех, А пък аз като редактор явно няма да се самопохвалиш. Един твой разказ, който може да прочетете в книгата, спечели току-що е в антология Албена, така е хроника,
от 2023. Всъщност в антология Албена ще влезе всяка... знам как диша Лисабон, а първият разказ Равновесие влезе в антология 2021. Да. Все пак... Това са моите големи победи, нали? Ами те са първи стъпки. Сега, особено с... Аз лично, не само като издател, като редактор, ще... няма да те остава на мира да кандидатстваш в този най-големия национален конкурс Южна пролет, където е за дебютна книга. И така, тя Яница ми всъщност ме подсети за тази идея, но тепърва ще има други и проекти и начини да се осъществи твоя демо. Да, така че, пожелавам успех и в Хърватия, и в България, защото навсякъде, където може да участваш, да се явяваш. И сега, още един такъв въпрос. В сборника малко грачета, странни грачета, но нямаме реки, нямаме голямата река. Ти ми го зададе този въпрос, сега с реките. Когато се запознахме днес по-рано, че това е нещо, което всъщност ми направи впечатление, че когато разбрах, че се свързана с Дунав, защо се получава тази не знам, аз съм родена в Свищов и цялото мое детство е на Дунав и много често сме ходили с моите родители на Дунав и после като тинейджер и така. После съм живяла в Русе, също на Дунав и не знам, може би, решила съм да търся нещо друго, понеже почти целият си млад живот, да кажем, съм била на река. И ето сега имам планини, имам планински разказ, даже планински разказа и не знам море дали имам, защото сега в Хърватска сме на море. Някак си не те привлича, и море няма. Не знам. Така се получава. Така се получава, че водата не е, но ще се замисля това на следващите разкази. Но пък има въздуха ми, някой човек като преживява нещо, така се замисля, и е щастлив тук и сега в това, то понякога не се реализира в творбите. Така си мисля. Примерно, един съвсем бърз пример, аз като съм писала и като пиша стихотворение, много често болката, тъгата, моментите на щастие и на любов липсват в стиховете, а я има. Така че водата може по друг начин, на друго място да присъства. Но няма работа. Надявам се да сме се задоволили. Дали да не предлагам думата на публиката? Може би аз имах точно 2-3 неща, като вече в процес на разговор всъщност си ги казах като редактор. Може би последното нещо, което и това е някакси покана и към вас, които отделихте от времето и основно и своето желание да дойдете тук. Когато четях като дори основно като при първия ми прочит, като да редактирам текстовете, имаше моменти, в които четенето изпреварваше редакцията, т.е. мога да изпусна някоя запетая. Това беше защото се потапях и мислех в разказа, вълнувах се и това не звучи много професионално, естествено имаше втори прочит след това, но това, което исках да ви споделя като по-лично е, че имаше не малко, но да кажем със сигурност имаше един от разказите, след разрешението на Петя, толкова се развълнувах и казах на моя съпруг, спри, трябва да го прочетеш, нали? Той е юрист, адвокат, занимава се, пише договори и това и в този момент казвам, нали, в момента работя, не ме занимава. Аз казвам, не, пращам ти го веднага, трябва да го прочетеш, разбираш ли, на живот и смърт. Все едно обичаш ли ме, прочети го. Човек го прочете.
С това вече давам думата на вас. Преди това все пак искам съвсем, не преди това, но все пак една от важните части на днешния ден е Петя да каже няколко думи вече накрая. Може би, ако искаш да благодариш на някой. Искам да благодаря, да. И станеш вече съответно своите читатели. Значи аз ще започна. Първо благодаря на вас, че сте дошли от София. Пак ще дойдем. И на Петър, че организира логистиката, книгите и ви докара тук, нали, да бъдете тази вечер. Наистина много ви благодаря в тази жега и толкова път. Искам да благодаря на двама млади хора, които въпреки своите задължения лични, служебни, семейни и така нататък организираха до последния, до най-древният детайл тази вечер. Това са Вали и Люси и много ви благодаря, деца, за това, което направихте. Всъщност благодаря на трите си деца, че са тук заедно. Това е един от... Не се случва толкова често да са всички тук заедно. Благодаря на съпруга ми за духовната подкрепа, също за логистиката, вижда се съпрузите с логистиката да са свързани, и за финансовата помощ за организиране на всичко и за издаването на книгата и тази вечер. И разбира се, благодаря на всички, които дойдоха. Без вас тази вечер нямаше да е същата. Разбира се, като издател ви каня да си вземете книгата, за да може приписките да не останат само от наша страна, и вие да можете да имате отношение към това, което така или иначе за това време чувате. Може да има и контраотношения, въпроси и така нататък, което е също добре дошло. И вече, ако имате въпроси или изказвания, сега е момента. Разказите, всъщност разказите ги събрах, като реших кои. Някои са много стари с години, някои са съвсем нови, написани сега, и аз просто ги събрах, реших кои да бъдат, да влязат в тази първа дебютна книжка. Нали? Така че то, да кажем, е писано с години, събирано из години. Ето. Да. Докато чакам за още въпроси, пак да кажа, че книгата може да се вземе, закупи не само днеска, но и много скоро със сигурност в книжен пазар я има вече, но може в едни от най-популярните сайтове, не само за книги, за всякакви продукти. Това са Store.bg, Озон и Български книжици. Тя е една малка книжарница с много добра логистика и разпространение. Така че на тези места, като напишете името на книгата и на авторката, ще ви излезе, и естествено на фейсбук страницата и на самия сайт Моята книга. Там също може с куриер всичките възможни варианти да се вземе, защото понякога така се казва, че събитието идва и вече както и Яни каза за изкуствения интелект, но много често вече човек успява и си пазарува през интернет и предпочита даже, дори ще го обмислим и за опция, ако човек иска да си вземе PDF онлайн формата на книгите, и това да е възможно, защото някой не е по-лесно да си четем през телефони и през таблети. Така.